Привет от CatPoint. Ще направим едно кратко видео за CVO 3D шаблоните, какво представляват DWT файловете и как може да си добавиме нови стилове в тези шаблони. Заредил съм един празен файл, който програмата автоматично дава описание Drawing 1. Когато се зареди такъв Drawing 1, програмата предполага, че ние искаме да го запишеме като DWG файл. Тоест, ако му дам един сейв, програмата ще ме пита къде искаш да ти го запиша и предполага, че е DWG файл. Само че забележете, ако дам той да не бъде DWG файл, а да бъде Drawing Template файл, DWT файл, автоматично програмата ще ме прати в една директория, където мога да задам име на DWT файл, на шаблонен файл, от който да стартирам DWG файлове. Тоест DWG файла стъпва на такъв шаблонен файл DWT. И за да стане ясно, просто тук ще затворя този Drawing 1 файл, ще му кажа не. И когато избирам, ето от този бутон тук отгоре C, избирам бутона New, програмата автоматично ще ме пита за всеки нов файл кой шаблон искам да ми се зареди. И примерно, ако избера този, който е AutoCAD CVO 3D Metric NCS.DWT файл и му дам Open, всъщност програмата ще ми зареди празен DWG файл, празен в моделното пространство, но в секцията Settings, примерно в секция Surface Style, имаме много наброй стилове, които идват от този шаблонен файл DWT, който ние заредихме. Същото се отнася и за точки. Същото се отнася и за всеки един от другите обекти. Има предварително зададени стилове в шаблонния файл. И всъщност, когато създаваме празен файл с съответния шаблонен файл, се получават и тези стилове. Забележете какво ще се случи, ако всъщност избера да ми се зареди нов файл, нали, пак от бутончето C избирам New, ми се зареди нов файл, само че не с сивилски шаблон, а мога да използвам примерно чисто AutoCAD-овския шаблон, който се казва AcadISO.DWT файл. Тоест аз зареждам празен сивил файл, който стъпва на AutoCAD-ски шаблон, т.е. предполага се, че той няма CVO стилове. И като отидем в секцията Settings, програмата по условие прави такива стилове, които се наричат стандарт и всъщност имат някакво минимална конфигурация, която да се вижда съответно някакъв елемент. Примерно тук се вижда границата на повърхнината. Ако отида примерно на етикетите на повърхнината, мога да видя, че хоризонталите ще се надписват с такъв етикет, който ще показва съответно котата на повърхнината в 3 мм височина. Така че, всъщност, ако ние зареждаме CVO 3D върху чист AutoCAD файл, ще получиме такива стандарт секциики, които са с някакви съвсем основни настройки на този шаблон. Ако примерно искам да добавя, нали, да почна да променям този шаблон, бих могъл да му кажа, примерно ето от тук Save As, и мога да му кажа запиши се като шаблонен файл. Ние ще го допълним този шаблонен файл, ще го кръстиме примерно CVO 3D Demo, който ще бъде такъв шаблонен файл. Тук мога да опиша някакво описание какво представлява този файл. Примерно мога да избера датата и да натисна ОК. Това е информация, която ще се появява свързана с този чертожен файл, за да ни ориентира какво се е случило с този чертожен файл. Някакво подробно описание. И примерно бих могъл в Surface Style бих могъл да добавя, да направя копи на този стандартен стил. И примерно мога да му кажа, бих искал това да бъде терен с
терен с хоризонтали. И мога да отида тук в секцията Display и вместо да показва границата, ще му кажа да показва главните и спомагателните хоризонтали. От тук мога допълнително да си нагласям, примерно, какъв цвят да бъдат съответните стилове, нали, съответните обекти, които ще се получават, и мога да кажа ОК. И всъщност вече имаме, освен стандарт, такъв стил, който се нарича терен с хоризонтали. Бих могъл да си направя и още много други такива стилове, които предварително да си дефинирам. И всъщност, когато дам Save бутона, аз записвам този шаблонен файл civil3ddemo.dwt файл. Ако искам да го отварям този файл с всяко стартиране на Civil 3D, мога да направя следното нещо. Е, от този бутон Civil 3D мога да отида на секцията Options и мога да кажа, ето тук на секцията Files, Template Settings, Default Template File Name for Kunio. Kunio е ето този бутон, който всъщност е създаване на нов файл, само че нов файл, който стъпва на този шаблон. Не ви пита всеки път да се зарежда кой да бъде шаблона, който ще се отваря, просто автоматично бърка тук и взима шаблона, който е нагласен. И всъщност сега ще го смена. Ще кажа, не взимай този, който е Road BDS, взимай този, който ние сега си направихме, Civil 3D демо. И когато му дам ОК, затворя този DWT файл, тук ще му кажа да се запишат настройките, които са в него. И всъщност, когато тръгна да стартирам нов файл, автоматично той ще ми създаде нов DVG файл, който стъпва на тези настройки. И вижте, настройките в секцията Settings са, че в секцията Surface Style ние имаме двата стила, които единия, който ни дойде от AutoCAD-ския стандарт, а другия, който е от терен с хоризонтали. Така че, общо взето, това е, което, нали, можете да си нагласите. Това е ето този бутон, който винаги ви отваря Quick New. Докато иначе ето този бутон New е всъщност винаги ви пита кой шаблон да се зарежда. Този, който е Quick New, ето този бутон, директно зарежда съответния стил, който е зададен, съответния DWT файл. Друго нещо, което може да направим с DWT файла, е, че имаме възможност да настройваме лейаутите. Примерно, Layout 2 не искам да го има, а Layout 1 мога да кажа да се промени, да се казва примерно A3. И този A3 ще му дам примерно да бъде наистина A3, нали? Т.е. в неговите настройки, примерно да прави DVG-то PDF, да генерира PDF файлове, само че от тук ще му кажа той да не бъде A4, а да бъде съответно A3. Така че когато му задам ОК и Close, всъщност той ще бъде по-голям лист хартия и аз мога да разпъна визуализацията, за да опиша по-добре чертожния лист. Така че имам модел, който е празен, обаче в картинените пространства мога да съм си направил предварително различни антетки на чертежите, нали, предварително да са ми готови. Нали, в самото моделно пространство не трябва да има обекти. Отивам на секцията Проспектор, защото програмата помни дали сте застанали на Settings или на Проспектор. И когато дадеме Save, можем да му кажем, че всъщност не се записва DVG, а се записва DWT файл. Отново ще повторя този DWT файл, който направихме Civil 3D демо. Ще му кажа Save, Yes. Тук отново мога да задам, нали, някаква корекция в описанието, какво се е променило, примерно. Окей. И след което, всъщност, когато затворя шаблонния файл и стартирам нов чертожен файл, избера от тук нов чертожен файл, ще видя, че първо в секцията Settings Surface Style е с
тези настройки. И второ, е тук долу на на лейаута имаме A3, така че нали, ние всъщност може да продължим да добавяме нови и нови стилове, да продължим да добавяме нови и нови чертожни листи или различни антетки, които да обогатят нашите чертежи, като нали, се стремим в моделното пространство да не остане чисто, нали, да нямаме други обекти, които да ни пречат. Това е което исках да ви покажа за стиловете и за шаблоните. Надявам се да е полезно и да ви свърши работа в вашите проекти.